Ние сме клоуните от мастители, бич за корумпираните и герои на народа. Ние сме клоуните от мастители, бич за корумпираните. Клоуните от мастители, герои за корумпираните и бич за народа. Клоуните от мастители, бич за корумпираните и герои на народа. Терористична клетка, шантажират ме някакви смърфове. Говорите с лидера на клоуните от мастители, кодово име Татко Смърф. Смеса смърфа глупчо, набожната смърфка, смърфа възглавница, смърфка сърдитка, смърфина и смърфа перко. Се правете ретарикат, че ще свършите в пандиза с другарчетата от партията. Харесва ли ви видеото, а? Чина, смърфка сърдитка, чуйте ме добре. Ако не изпълните нашите искания, ще си получите безплатно диска с двойно счетоводство следващата неделя с вестник Ел Пайс. Ясно? Да плаща, да плаща! Клоуните от мастители са неподкупни марионетка на властта. Спасяваме страната. Ние сме като Робин Худ, крадем от богатите, за да даваме на бедните, т.е. на нас. Какво правиш, нали щяхме да изчакаме? Да, да си отиде. Така, преди малко прекъсна. Съм да ви предложа 1 000 000 евро. Наистина ли ще се продадете за един скапан милион? Да. Готово? До южната стена на общинското гробище, до циганската гробница. И никаква полиция, ще ви наблюдаваме, ясно? Предаде ли ни? Предателство към кооперацията, вод на недоверие, ведна. Няма да ти кажем. Нямаме ти доверие, ти не си клоун от мастител. Да плащат копелетата, какво ти обещаха? Продаваш испанския народ за едно пасче, откъдето и ти да смучеш, и ти си като тях. Хвърлил съм раци по двама президенти и нищо ми няма. Филипе ми се изплъзна. А как не го харесвах? Виж дъртата колко е умна, разкара се. Перко, ти си ерген, ако умреш нищо не губиш. Чакай, ще му се обадя пак. Господин министър, аз съм Татко Смърф отново. Свърши ми хелият. Да не проследите обаче, бензинът е много скъп, намалете го мръст. Мало! Не, на автогарата, не, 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 там има много наркомани. По-добре на концерт. Тронните празни нищожат диска, ясно? Той това иска. Тоест, няма да го нищожа, а ще го кача в интернет. Готово. До вечера ще му измъкнем паричките. И то донде, а ти къде отиваш това? Приличаш на Хила, липсва ти телефонът. Може да има снайперисти, беше на дядо ми. Знаех, че някой ден ще ми потребва. Татко Смърф. Сам ли дойдохте? На сигурно място. Не го ли носите в джоба? Мъкни пък глупак. Носите ли парите? Да, ноти от по 500. Не по 500, никъде няма да ни ги развалят. Смърф Перко, извърши проверката. Тази е добре. Нямаме доверие на конопирани политици. Джоба му е, хайде! Предателство! Предателство, Висенте, вземи го! Лео! Тичи, Лео, ти! Какво правите тук? Махни и пусни това в DVD-то. Аз сам ще го пусна. Назад! Ако стреляте, последното, което умиращите ми пръсти ще направите, да натиснат плей и всички ще видят двойното счетоводство на партията на екрана. Това ще е политическият ти гроб, покварен министр. Се махнат от тук или ще натисна? Нямам какво да губя. Жена ми е прелюбодейка, синът ми е педал. Не, искам да видя как потъваш ти и твоите поддръжници. Само от пепелта на тази гнила система може да се зароди нов ред. Не, не, не. Не, не. Това не е двойното счетове. Кой си ти? Никога няма да разбереш, клоуните от мастители. Господин Ренсиум, ще си тръгваме ли? Взехте ли парите? Млъкни бе, глупак такъв.